и през пръстите преминават много вещества. Имаше много хубава такава приказка, как отровиха един падишах, така, когато са му дали отровена книга, той само е разлиствал. И понеже е плюнчил и разлиствал, и много бързо стана. А можеш и да не ближиш и само да разлистваш. Така. Арсена, например, ако иска някой да отрови някой, маже телефонната слушалка с арсен и свършва. Останете си свършва, няма да даваме. Извинявайте, че ви казах това. Продължаваме в Искрено лично, уважаеми зрители. Имаме 5 минути, за да финализираме вредни апарати, които са фалшиви, които може да те хване ток, защото водата... Да. Може ли да в този смисъл да отбележа нещо? Бързо. Значи този апарат има вградена защита. Може да се увеличи над максимума естественият ток в тялото, когато се сложи повече сол, отколкото трябва. Този апарат има вградена защита и когато стигне до точката на максимум, ионите калиевите и натриевите променят посоката на движение, това променя поляритета и не позволява естественият ток да продължи да се увеличава в тялото. Тези апарати са минали тестове в нашата метрология, сертифицирани са, имам издадено тук сертификат. Тоест хората да обръщат внимание на това. Още нещо казахте за профилактиката? Профилактиката с досегашните методи, т.е. с химическите методи, с диети, с активен двигателен режим и всичко, все още не е достатъчно ефективна. Тук с този прибор ние имаме възможността да вкараме още една методика, която е ефективна по отношение на изчистването на организма. И казахме вани с морска сол. Затова аз препоръчвам... И светли мисли. Да, аз за това препоръчвам на медицинските центрове да се ангажират с закупуването на такъв апарат и приложението му най-вече. Да препоръчват приложението му, но под медицински контрол. Ето държавата, някоя пътека? Не? До пътека сигурно няма да стигне, не сме оптимисти за пътека. Нали профилактика? Профилактиката е ефтина. Здравеопазването за съжаление. Да видим. Ами до 80% се прочиства организма на клетъчно ниво. Първо кажете, къде изхвърляме тази вода? В тоалетната. И замърсяваме, каквото можем. То достатъчно е мръсно и без това. И след това го връщаме обратно в организма. Хубаво. Сега с чиста вода поливаме да се изплакнат краката, подсушават се, това се изхвърля в тоалетната. Всяка процедура я правя по този начин с найлон, защото е по-хигиенично. Той се изхвърля, с чист найлон се продължава за Искам да видя след малко как ще стане, от тук как ще стигне до нашата налична баня. Ужас! Така, какво е състоянието? Освен, че е страшно? Това не е база за поставяне на диагноза. Не поставяме диагноза. Това, че даден орган се чисти, значи има токсини там и просто ги изхвърля навън. Ако има нещо, което е в начален стадий и още не е изразено на физическо ниво, по този начин се стопира целият процес и се спестява едно медикаментозно лечение за в бъдеще. Така, ако това почнало, вече се внимава? Тогава човек има облегчение. Но може Как сте? Облегчихте ли се вече? Чудесно. Добре. Какво да пожелаем? Заповядайте. На зрителите може да пожелаем да си купят апарат. Значи, вижте, категорично не ми отваряйте работа да изрязваме тези неща, защото подобни неща не могат в никакъв случай няма да мога да пусна в ефир, но ние запознаваме с един метод, който е
възможен и вече го има в България. Да. Защото и това също е важно. Че не можем да призоваваме това категорично, всеки да си избере начина, дали ще гладува, дали ще спортува, дали ще чисти мисли. Новите методи. Препоръчваме го като метод, в този смисъл. Не като реклама на апарата, като метод, който е ефективен. И нещо друго обаче трябва да знаят пациентите, че при някои от заболяванията може да получат реакция, т.е. да получат бол, примерно при подаграта, да получат от началото болката. Лечебна криза. Или пък аз получих в българка болка, това ни трябва да ги притеснява, защото това е междинна реакция в хода на процеса. Реагира органа, защото там се чисти най-много. Значи той и все пак да обърнем внимание, че все пак става въпрос за организъм, става въпрос, че не е никакво значение да има някое медицинско лице наоколо, да се консултират хората. Един факт да спомена. Да, защото преди време препоръчвахме едно прочистване на организма, нали знаете, с вода, през правото черво, хидроколон терапия. Много, доста хора се оплакаха в последствие от усложнения. Трябва да се проследява както нивото на pH на кръвта най-важното, защото там е проблема, който може да се създаде. Подчертаваме, че става дума за организъм, т.е. не е лошо да не се обличаме и да внимаваме, да? Сина ми на 6 месеца, менингит опасно за живота, състояние пред кома, връщат го от оня свят. Много благодаря на доктор Венчев, това е най-великият педиатър за мен. Той ми върна детето. 3 години кръвоизливи през носа, поспешно с трета сливица година и половина, на 7 години пак менингит. Излиза от болницата, аз тъкмо вече съм се запознала с апарата и започвам да работя с него. Вече 2 години ние правим процедури. Жив и здрав! Това е причината, преди как да се. Това е всичко за нас, уважаеми зрители. Сега от сърце ви желая любов, светли мисли, здраве и не забравяйте да живеете своя динамичен, прекрасен и стремителен ден именно днес. Това в нашите сили. Благодаря много. В кондиция и самото излъчване се променя. Това с излъчването е... Аз бих добавил следното нещо. Кажете нещо за излъчването. Тия химически съединения, които ги имаме ние в органични комплекси, ще употребя тази дума в организма, те се изхвърлят от другата страна на базата на едно програмиране на електрохимически потенциали, както му казваме. Това ли искате да кажете, доктор? Не, кажете. За електрохимически потенциал за всеки елемент. Затова в тези прибори, колкото съм запознат, смятам, че добре съм запознат, те се програмират чрез програмно... А защо не ги използвате? Моля? Като сте запознати, защо не ги използвате? Да. Защо не ги използвате? Да. Не, защо не ги използвате? Не искате ли и вас да накиснат? Тук, госпожа Христова, те дават за всеки метал, за всеки ион свой потенциал. Така ли е? Да. Така е. И още по-нататък. Аз бих казал следното нещо. Ако водата е дистилирана, може би по-добре ще и да бъде. Защото в нашата... Ако солта е морска, още по-добре. Не. Солта има своя задача. Не само за да компенсира в организма. Тя има да създаде ионния ток в разтвора. Добре, кажете, доктор Калофрова, че отдавна се опитвате нещо, така кажете, не ви даваме възможност. Важно е, във всеки един метод си има своите положителни и отрицателни. Има противопоказания. Да, противопоказанията са бременност, това са официални.
епилепсия. Противопоказанието е също така, ако има метали в организма, примерно някакви кюнчели или пък стендови и така нататък. По зъбите не трябва да се употребява. Изкуствени органи. Не, за зъбите няма проблема. Метал, ако има, също може. Тоест, ако имаш пломба от амалгам, така ли? Противопоказанията са точно по време на бременност, защото заради тази вибрация на клетките може да се предизвика спонтанен аборт. Ако има присъдени органи, за да не се предизвика отхвърляне на дадения орган от организма, ако човек взима някакви силни медикаменти за разреждане на кръвта, ако има проблем с съсирването, защото по време на процедура те също се изхвърлят във водата. И ако има пейсмейкър. Това е, което с всичко останало. Има нещо много съществено. Ние търсим алкалната среда, обаче ние ионизираме, вкарваме отрицателни иони. Но ако прекалим с вкарването на отрицателни иони, може да стигнем до разграждане на белтък. Следователно, трябва много внимателно да се прилага методиката. Не безразборно, и затова, примерно в салоните за красота или така нататък, където няма достатъчна компетентност, трябва да се придържат поне към това правило, че не повече от 15 процедури трябва да се направят, че не повече от 2 пъти в седмицата трябва да се направи. Това самите пациенти трябва да го знаят. Тоест, ако някой реши много бързо и на ура да се пречисти, може да си създаде големи проблеми. Може да се създаде и допълнителни проблеми в здравето. Какво трябва още да се знае за тези процедури? Казахме да не се прекалява, да се внимава какво се яде, сигурно. Защото, нали, това, което е излязло полезно, трябва да бъде въведено отново. Аз лично имам апарата вкъщи, но не се възползвам да го правя всяка седмица. Помислете логично. Например, православните пости са въведени 4 пъти в годината, 4 сезона. Защо не през тези 4 сезона да си направят по 10 процедури, нали? А защо да го правят всеки ден? Според вас това е напълно достатъчно. Това трябва да се знае, че не трябва да се прави всеки ден. Това е изключително. Не, всеки ден не. В никакъв случай. Може да бъде вредно. 15 процедури ударно да се изчистиш и след това може на месеца веднъж да поддържаш просто. Така смятам. Защото по време на процедура се засилва обмяната на веществата. И когато свърши процедурата, организма Какво ни е наред вече? Аз като погледна в този леген, просто се изпълням със съчувствие. Съвсем прави една диагноза. По естествен път. Не ми направете диагнозата. 2 дни след процедурата организма продължава да се чисти. Просто няма смисъл от друга процедура. Организма се чисти. Това го казахме. Много ви моля. Сега, тук първо реагираха бъбриците. Водата беше по-жълта в началото. Сега в момента много силно реагира черния дроб, съвсем леко жлъчката, ставите също достатъчно, има много квасни гъбички. Те живеят в тънките черва и спомагат за разграждането на храната там. Къде пък ги забелязахте гъбички? Елате да ви покажа. Аз от тук ще погледна. Аз се надявам да закуса след това предаване. Тази пяна, която се вижда мехурите, това означава, че лимфата се чисти много активно в момента. А това, което е гъстото около нея, това е от гъбичките. Когато средата в стомашно-чревния тракт е по-киселинна, тогава те са повече отколкото трябва. И по този начин организма ги изхвърля. Много ми хареса в информацията за вас вашето наблюдение, колко красиви можем да бъдем отвън. Задавах си го този въпрос, особено като направих процедурата и си мислих колко пари хвърлям за тоалети, за парфюми, за накити. Как не сме се замислили, че трябва да се изчистим и отвътре, защото, както каза ти в началото, което много ми хареса, че тялото е храм за душата и трябва да го пазиме чисто. Ние лично нашето семейство се стремим от доста години да спазваме православните пости, но въпреки това, мисля, че апаратът е полезен и вместо да си взема някои по-луксозни мебели или екстри, които си позволяваме, мисля, че това е една необходимост вкъщи и извода, който си направих е, че трябва да се борим с причината за болестта, а не когато вече ни бъде гостенка и тогава да се чудим
И пак, нали, светлите мисли, положителните неща, защото хигиената на тялото, хигиената вътре в тялото и хигиената на мислите също е важна. Да, но като говорим за пост, говорим за пост изповед причастие, то пак е свързано с това прочистване, което казваме. Добре, че го казахте, защото нали знаете, ние там някъде сме кръстени като бебета, ама това ни е връзката с християнството. За много хора. Вашите деца как реагираха? Промениха ли нещо в навиците си на хранене, примерно, когато за апарата ли говорим или за пост? Видях този ужас. Не, това наистина на началото е шокиращо, като го видиш. Да, не извинявайте ме. Извинете ме. Не знам те дали реагираха, защото средния ми син е на 11 години, но ние му наложихме вече да не си купува такива чипсови корасани, защото страшно много седат от децата на днешно време, което... той връзва ли се на вашите забрани? Даже синът ми извади метали, тежки метали, които в края на процедурата потънаха надолу, което не се случи на другите. И което си е доста страшно. Гледам, че е надал килограми. Наистина, начинът на живот не е здравословен. Как разпознахте металите? Така пише поне в книжката. Когато потънат на дъното, тогава са тежки, защото не се служи при нито един от другите. Добре, че имаме физика, така ли? Те са именно вид на соли, тия метали, които падат. Утайката, която се явяват, по естествен начин падат долу. Сега аз бих искал да кажа още следното, че някои от тия тежки метали в микродози, те са полезни за организма. И тук, което се каза, че този баланс, който се получава, това е най-ценното. Но и очистването на организма. Сега аз съм наблюдавал много, съм бил до мен, този прибор е бил, наблюдавал съм изследвания, процедурите с него и аз ще след самата процедура продължава доста продължителен период очистването на организма. Това е и полезното. Но пак ще кажа, че това, което, например, някои резки такива искат, плюс е лош, минус е добър. Например, ферум 2+, той е нужен за организма. Калций 2+, той е нужен за организма. Аз се опитвам от няколко пъти опитвах. Вие защо се въздържахте от тази процедура? Моля? Защо вие се въздържахте от тази процедура? Не, аз не съм се въздържал. С най-голямо удоволствие в скоро време ще искам да изследвам като неутрално лице, то е експеримент. Изследвахте ли? Да. Изследвани са без химическата част. Вие изследвахте ли? Физически проблеми, да. Така, до какви изводи стигнахте? Изводите са, че този прибор съответства на тия изисквания. Наистина с него се отделят тежките метали. Тоест това не е боя? Да. Не. Кадмия, урана, който така стана, че в България имаме бедния уран, обеднения уран, който той съществува в нас. В нас? Да, в нас. Полезен ли е? Крайно вреден, защото освен, че е токсичен, той е алфа източник, който може да се разпада с течение на милиони години. Така, специално прави това пояснение, защото казахте, че има някои, които са в малки, умерени дози, много даже полезни за организма. Тоест, урана, беден или богат, няма никакво значение, вреден. Той е вреден. Така. Той е токсичен и радиоактивен. На този ли уран се дължат заболяванията онкологичните, които са скочили в България вече или не? Пак като физик, човек, като физик, който е към биофизиката. Аз смятам, че една голяма част от заболяването, особено на бума на ставни заболявания, което го има в България, се дължи на този обеднен уран. Мое мнение. Остеопорозата? Така. Освен това, кадмия. Ние навсякъде имаме кадмия. Винчета кадмиране, най-разни. Той, без да искам, той попада. И никела. Никела в микро-дози той може да завърши някаква работа. Например, Германия. Той е Германия, който ги има, влиза в организма. Той в доволентно състояние спомага за оксидация, за усвояването на кислорода. Може би специално да кажем за хората, които смятат, че понеже не се храним с винчета, няма как това да попадне в организъм. Самата кожа е достатъчно интересен орган